29 септември 2022 година се състоя официалното откриване на новия търговско-сервизен център на фирма Варекс в град Добрич. Обектът се намира на улица Варненски път номер 15 и е разгърнат на площ от 952 квадратни метра. По време на мероприятието гостите станаха свидетели на дефиле от трактори, комбайни и инвентар, като собственикът и председател на съвета на директорите на Курт, Кемал Курт, под формата на томбола подари чисто нов 7-редов култиватор Курт. По време на официалното откриване на сградата, фирмата бе организирала традиционен ритуал с водосвет, който бе уважен от кмета на град Добрич Йордан Йорданов и заместник кмета на град Добрич инженер Пенчо Керванов. На откриването присъстваха множество клиенти и официални лица от стратегическия партньор на Варекс ООД. Водещ на събитието бе талантливия актьор и певец Руслан Майнов. За мен е чест и голямо удоволствие да участвам в откриването на новия ни комплекс, търговско-сервизен комплекс на фирма Варекс в град Добрич. Както навярно повечето от вас знаят, фирма Варекс е с почти 30 годишна история. До година април месец ще празнуваме своята 30 годишнина, като почти 25 години от тях са посветени на земеделието, на дистрибуцията на машини за земеделието. Обектът, който днес откриваме, е от приоритетно значение, разбира се, за нашата компания, по простата причина, че ние се намираме в сърцето на житницата на България, Добруджа. И разбира се, беше крайно време да се появим тук пред вас. Вярвам, че откриването на тази база създава най-добри условия за обслужване на селскостопанската техника, която ние продаваме на нашите любими клиенти, които сте вие. И аз съм сигурен, че след малко вие ще се, особено като спре дъжда, предполагам, че до 5-10 минути той ще спре, след малко вие ще се убедите в моите думи, като направим обиколка на комплекса. Инвестицията, която сме направили, е наистина голяма, направена в доста критичен момент за развитието на нашата страна. Искам да изкажа специални благодарности на строителната фирма Добруджа Билдинг, които се справиха много качествено и в срок. Така също и специални благодарности на община Добрич за, така да кажа, гъвкавостта, отзивчивостта и цялата поддръжка, която ни оказаха по време на строежа на тази база. В заключение бих искал да приветствам с добре дошли в новия им дом, разбира се, и нашия прекрасен екип от високо квалифицирани специалисти, които ще работят и ще работят за вас, оглавявани от регионалния ни менеджер, когото вие всички познавате, инженер Диан Пенев. И да им пожелая много здраве, много нови бъдещи клиенти и успехи! Една от изненадите, които фирмата бе приготвила за своите посетители, бе и представянето на изящен сценопис в шоурума на сградата, нарисуван от художника Радослав Рудачев Руди. Идеята на художника е, че момичето олицетворява Добруджа, а кошницата, която носи нейното плодородие и изобилие от природни блага. Благодаря за хубавите пожелания. Наистина, плановете ни за тази база датират от доста време, може би от 5 години поне. Но, за съжаление, кризата с COVID-пандемията през 2020 година забави осъществяването на тези планове.
И затова сме изключително доволни, радостни, горди и щастливи, че най-накрая успяхме да приключим с тези ангажименти. Базата е комплексен търговско-сервизен център на фирма Varex, пореден регионален център, като базата включва шоурум, изложбена площ за показване на машини, самоходна и прикачна техника. Така също и много модерно оборудван сервис с 3 клетки за ремонт и обслужване на трактори и зърнокомбайни и доста голям и много добре зареден склад за резервни части. Всички марки, които представляваме ние, имат място в нашата база. Те са някъде над 10 марки. Така че това, което ние представляваме, ще бъде сервизирано, обслужвано и ще бъде тази база дом за тези марки. Проектът в Добрич върви паралелно с развиване на аналогичен проект в Монтана. Така че планираме, ако разбира се кризата в световен мащаб не ни попречи и ни опровергае, планираме да продължим тази инвестиция и до година да открием и базата си в Монтана. Предизвикателства има много. Последните години аз споменах едно от тях, именно COVID-пандемията, която наистина осуети много планове, доведе до една доста сериозна криза както на пазара за земеделска техника, така и на повечето сектори на икономиката. Войната, която се води в момента и която доведе до доста сериозна инфлация, несигурност в световен мащаб, повишаване на цените на енергоносителите, повишаване на цените на машините, резервните части. Общо взето, самата тази несигурност си е своего рода предизвикателство. Не бих казал, че има страх, тъй като земеделието си е отрасъл, който няма как да спре. Храната е много голяма необходимост за всички нас, така че ще се произвежда, както се е произвеждало преди, ще се произвежда и занапред. Търсенето на техника нараства, това, което наблюдаваме. И за наша радост вече е забелязваме, че се преодолява процеса на забавяне на производството на тази техника, който беше, между прочим, факт през 2021 година. Първата ми машина от Varex, която нашата компания закупи, беше един продълбочител на Simba Flatliner. Това беше началото на партньорството ни с фирма Varex. Беше през година, мисля, че 2009 или 2010 година. Мисля, че 2010 беше. Тогава поставихме началото. Покрай продълбочителя ми продадаха и верижен челенджер, защото се оказа, че друг никой не може да се справи. И от тогава започнахме вече по-сериозното ни партньорство. Оказа се, че тракторите Massey Ferguson просто събраха най-висок брой точки по нашите критерии, които бяха заложени. Не случайно партньорството ни от толкова години се развива от година на година все по-добре. Просто хората винаги се отзовават с съпорт, с техническа поддръжка адекватно. И снабдяване на резервни части и всичко. То е една комплексна програма. И ценова политика към резервните части и всичко. В късните вечерни часове всички имаха възможността да се насладят на танцовите изпълнения на ансамбъл Виделина, а накрай да станат свидетели на едно изумително светлинно шоу.